Это как игра. А, а, ноль. Пихни горле, сега пак се свидва. На мен ми лаги респаун. Вау! Само аз съм 13 от нашия тим. Добре. Ще го прием. Въпреки че сте апдейт от два пъти кил. Бам. Пихни горле. Леоната! Вау! О, ме слушали. Как те следват, бе, хакер? Той не е хакер, той е глава. Теглим едно ривин. 6-0. Още не съм скопил хилидра. След скачи ми айтемите. Че ми айтемите. След скачи ми айтемите. Black River, Ninja Tabi. Enchantment иде. Ласо Whispers и още няма хидра. Бе, ладно, виж. Ако нашия тим уме да играе, ако прави Джинкс. Видях Джакш. А че се поне хакер? Той съвсем е Янис. Липам, търта пияница. Цеска в коментарите сложи неговия клип Търта пияница 2. И в кафтани трипала нищо, легенда. Да не става. Аура е репорт. Ти не знам как се пише репорт, човек. Той ти не знаеш как се пише. Не съм петлен. Пам, пам, пам. Пам. Добре, Цец. Възможно ли е ето ми да държи на 3 удара на кулата? Ривен. Да. Имам пари за тема. Какво да направя като къпта ти повече? Ети! За какво си извънземно? Умрях, когато направих първи си кил. Правя един кил, умирам. След това, айде. Перфектна игра. Опа, вау, улутнах се. И то се, не се улутнах, да флашнах. Само да почвам. Вау! Аз бегам от сетите! Той бе! Не скачи на кола, скачи на кола. Добре, е стела. Моля те. Всички не знаеш го направих. Джинкс се улутна върху мен, защото на 50 хилядо. Аз съм чувствал, че не става. Притах и глава. Да, сега на пол. Банките. Добре. Биеме ги. Госпожице, ричи ли? Госпожица Тоника. Кристал. На Тристана са изменили репликата. На Тристана са изменили репликата. Вече казва някакъв гън там, а два пъти повтаря гън. Някакво... Пълно е, гън, не такова потомно, забравим.
си за първи път Какво се не си прави? ме пърс бутал на пета минута. Това е постижение. Взеха ни трейда на мерта. Аз си взех хила. Сък. Нази. Да, направих. Аре, ела трипа. Леоно. Имам шанс за пента. Ако всички дадат така. О, аз съм 13-1. Абе! Луконга заради мен е 1-7. Далето е 7-8 заради мен. Иначе сега да е 7 или повече. Но поне до сега. Вземи хила! Този път беше. Ой, чакам се. И дале си приятел. Те си аз съм тихо и дале си почути и обидно. Да бутам след това по-добре. На Ривен. Как ме нацелваш, бе? Познаваш Янис, нали? Янис или се различил? Бе, ти кое сме познали? Ми да, е. Как щях да идам към това, бе, добре, че не бе да... На коса, бе. На това Да, цец има хил и дайте. Паф! шампо. Първия ми глед ще бъде това. Не мина цяло в едно и... Ме ме е страх от цеци. Добре, пусти ми далеко бе. Защото е извънзем. Ти си извънземен. И двамата си извънземни, само един е хакър, другия е нуб. Аре бе, тази вече ни далеко бе. Ка бе, Рус. Не е честно. Защо може да Айде, фист. Усах се от двете аре, река са и се правиш. Сега цеци, ако се екзекютеш. Per dimostrare come rimane, che hai in testa, Diana. Mai potete. Те и тук не имаше някакъв червен такъв. Сигна той май беше, нали? Не знам как гледам. И то не можеше да го справи, то синя трябваше да се бие с него. Да, ама после, когато това меч по мен намира. Да, намира той. Strument che трябва да поеме концентрираната сила на смъртта. Цеци, ама преди бях по-силен от тебе, ама преди. То ние се запознахме на 3 vs 3, Алекс ти запозна. Аз бях Ларвик, а ти беше Тристана.
си беше 3 стара, когато ни запозна. А той имаше скин на нея заради Иво. Ай, ги бия. Айде! Манаше ти именно, така че само аз Човек, не правя. знам на колко секунди буде дълъг този стъл. На кой? Аз съм го на едно. Често казвам, дайте да видя къде Аз докосвам ли съм ти търт? Не. Ще пеем тази хибитора и... Дебелак ли? Не. Той как ме прескочи от тулта? Щях да съм го убил. Аз съм 17 лева, единствения отзад. Аз имам майчина много по. Лънч. А ти си на 15 ниво. Почти. Кашон. Сигурно. Кой бие за сега от Дига. and sexy. Аре, искам да стана 18 ниво, първото от двата тима. На вековете. Аре, бъди, репорт, аз съм 14-3 вече заради вас. Колко си ти? 14 от 3. Наша тим мумски. Фиднаха ни далето и нас. Нигърлето, бе! Ни гърлето, айде. Нигруса. Джинкса 21 от 10 етапа. Абе, Аха, 3. Стави негрусите. Не. Ей, сега идвам аз. Няма шанс да ни пиеш. Защо да ми дадеш да те убия един път да си взем в подавателите? Що така? Да, това знаеш кога ще го направя? Когато се да ви кажа, че съм про. Ти сам си Ще искал на... оцелея! Убих една. Айде да бием и другите. Една умряла, остават още 4. Още двама. Справка. Няма толкова хил да не можеш да го убиеш. Айде. Стой там.